Здравейте, казвам се Галина и имам неустоимо предложение за вас, най-доброто решение за отслабване. Преди да направите каквато и да е покупка, ви моля да изгледате това видео до края, тъй като ще ви разкрия всички тайни на невероятния Keto PRO-BIO-TIX. Освен това има важни предупреждения, които трябва да знаете, за да не пилеете парите си и, което е по-важно, да не компрометирате здравето си. Пригответе се да откриете трансформиращата сила на Keto PRO-BIO-TIX, революционна хранителна добавка, предназначена специално за хора като вас, които се сблъскват с разочарование и обезсърчение в опитите си да отслабнат. Време е да поемете контрола и да оставите зад гърба си всички неуспешни опити от миналото. Повярвай ми, не си виновен. Нормално е теглото да се увеличава с годините, но сега имате шанс да обърнете тази ситуация веднъж завинаги. Кажете с Богом на ограничителните диети, безкрайното броене на калории и изтощителните тренировки, които сякаш източват енергията ви. Keto PRO-BIO-TIX е тук, за да ви освободи от този разочароващ цикъл и да отвори вратата към една наистина впечатляваща трансформация. Представете си себе си със стройно тяло, сияещо от жизненост и самочувствие. С Keto PRO-BIO-TIX ще имате мощно оръжие до себе си. Тази невероятна добавка осигурява тласък на енергия, който ще ви държи фокусирани върху целите ви за отслабване, преодолявайки всички препятствия, които ви се изпречат. Със своите мощни съставки за изгаряне на мазнини и стимулиращи, Keto PRO-BIO-TIX ускорява процеса на изгаряне на мазнини, което ви позволява да постигнете впечатляващи резултати за рекордно кратко време. Почувствайте силата на контрол над апетита си. Keto PRO-BIO-TIX помага за потискане на тези нежелани желания, които саботират вашите усилия и пречат на напредъка. В комбинация с термогенния си ефект, добавката превръща тялото ви в истинска машина за изгаряне на мазнини, което ви позволява да се отървете от нежеланите килограми ефективно и естествено. Вие заслужавате пълно преобразяване, както отвън, така и отвътре. Keto PRO-BIO-TIX е пълен с мощни естествени антиоксиданти, които изхвърлят токсините от тялото ви за бърза и здравословна загуба на тегло. Пригответе се да получавате комплименти за това колко страхотно изглеждате, обличате се уверено и излъчвате заразителна младежка енергия. Но не ми вярвайте просто на думата. Лекарите по света хвалят Keto PRO-BIO-TIX за превъзходното му качество и доказана ефикасност. Това е надежден продукт, разработен с първокласни естествени съставки и най-доброто от всичко, без нежелани странични ефекти. Присъединете се към легионите от доволни клиенти, които вече женат трайните ползи от тази невероятна добавка. Не чакайте повече, за да постигнете тялото на мечтите си. Времето за действие е сега. Започнете своето пътуване към трансформация с Keto PRO-BIO-TIX, следвайки инструкциите за редовна и правилна употреба. Не забравяйте, че страхотните резултати изискват ангажираност и съм сигурен, че сте готови да прегърнете тази промяна в живота си. Не губете повече време и се впуснете в това успешно пътуване към поздравата, поуверена и красива версия на себе си. Бъдете част от избраната група, която постига невероятни резултати с Keto PRO-BIO-TIX. Вашата трансформация е само на една крачка. Ако възнамерявате да закупите Keto PRO-BIO-TIX, има важна бележка, която трябва да знаете. Трябва да внимавате от кой уебсайт ще закупите Keto PRO-BIO-TIX, тъй като той се продава само на официалния уебсайт. Този продукт не се продава в Амазон или в аптеките. За да ви помогна, оставих връзката към официалния уебсайт подолу в описанието на това видео, така че можете да сте сигурни, че купувате оригиналния продукт. Възползвайте се от тази изключителна възможност и гарантирайте Keto PRO-BIO-TIX точно сега с 50% промоционална отстъпка. Хиляди хора по света откриват удивителните ефекти на Keto PRO-BIO-TIX и поръчват до 6 или повече единици едновременно. Не губете време, наличностите са ограничени.
Просто щръкнете върху връзката, за да бъдете пренасочени към официалния уебсайт на производителя и направете поръчката. След като попълните формуляра, очаквайте с нетърпение обаждане от специализиран агент, който ще потвърди поръчката ви. Не забравяйте, че номерът може да изглежда като неизвестен, така че внимавайте да не пропуснете тази уникална възможност. Когато телефонът звъни, отговорете без колебание. Това е вашият шанс да си осигурите Kito PROBIOTIX със специална отстъпка. Търсенето на този невероятен продукт се увеличава бързо и запасите могат да се изчерпят по всяко време. Не го оставите за по-късно, вземете Kito PROBIOTIX сега и започнете да се наслаждавате на невероятните му предимства. Този видеоклип е записан специално, за да ви предупреди за уебсайта, от който се каните да закупите Kito PROBIOTIX. Освен това подчертавам колко е важно да следвате правилно лечението и да се отнасяте сериозно към здравето си. Не забравяйте, че наднорменото тегло може да причини сериозни усложнения в цялото тяло. Не позволявайте това да ви се случи. Започнете лечението възможно най-скоро и изживейте истинска трансформация в живота си. Искрено се надявам, че този видеоклип е събудил интереса ви и че ще се възползвате от тази неизпускаема възможност да закупите оригиналния Kito PROBIOTIX. Не чакайте повече, направете правилния избор за вашето здраве. Благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам, че е повлияло положително на вашето решение. Не губете време, посетете официалния уебсайт още сега и гарантирайте Kito PROBIOTIX с изключителна отстъпка.